За да докараме тук бизнеса, ще трябва да си оправим инфраструктурата. Минахме през инвестициите, минахме през образованието, стигаме до инфраструктурата. Защото нито един бизнес няма да дойде да инвестира в инфраструктурата, каквато е в Чирпан. През изминалите 8 години в Чирпан не е сменен един линеен метър водопровод. В момента на ВИК Стара Загора поетапно се отпускат едни много сериозни траншове за подновяване в ВИК сектора. Преди седмица, защото аз съм човек, който когато тръгне да прави нещо, се опитва да се подготви максимално и особено пък когато ще застава пред аудитория като вашата, което е най-отговорното, съм се срещнал с директора на ВИК Стара Загора, господин Румен Райков, за да се изговорим с него на какво мога да разчитам аз. За да мога да застана пред вас и да ви кажа да, срещнах се, хората казаха има такъв ресурс, ако вие спечелите изборите и имаме партньор в лицето на общината, още след нова година ние ще влезем и ще започнем да работим в Чирпан, защото ресурса го има. А за да оправим инфраструктурата, най-напред трябва да си оправим водоснабдяването. Защото аз идвам от строителния бранш и трябва да ви кажа, че аз ще следвам плина на Стара Загора, на Казълнък, на Радино, когато оправяме подземната инфраструктура и тогава почваме да правим надземната. А не да правим типично българския номер, да асфалтираме след това да разкопаваме. Сменяме водопроводи, правим горно строение от до тротуари, бордюри, асфалт. За да започне наистина да има един опрятен вид нашия град. Не просто опрятен, модерен. Така че всеки един от вас, като излезе в града, да е удоволствие, че излиза в този град.